ВиК проектът е към своя край. Доколкото знам, те трябва да се отчитат проекта и да го предадат до 15 декември. Трябва да е предаден, отчетен, да са насрочени комисии. Така че зависи изцяло от техните действия. Това, което аз съм им казал, че акт 15, върху който трябва да бъде положен подписа на кмета, няма да бъде поставен този подпис, ако лично не се убедя заедно със своя екип, че всички дейности са изпълнени правилно, качествено, като ние ще направим обход на всички трасета, по които се е работило, за да видим пътните настилки, да видим тротуарите, бордюрите, шахтите, абсолютно всичко. И едва, когато се убедим, че това нещо е направено както трябва, тогава ще разпишем акт 15. Какво означава, ако ние не разпишем акт 15? Ако ние не разпишем акт 15 и те не успеят да се отчитат проекта в срок, те ще загубят финансирането по този проект, защото не са успели да се справят в срок. Така че топката е изцяло при тях, затова ги предупреждавах дълго време, че ще дойде момента, в който те ще бъдат зависими от общината, и този момент дойде. Да носи отговорност този, който трябва. Точно така. Когато си ръководител на проект и съответно на дружество, което изпълнява такива проекти с европейско финансиране, и си на гости в община Стара Загора, защото те са на гости, така да се каже, ние сме домакини, ние трябва да сме абсолютно убедени, че това, което са направили, е както трябва. Това, което виждам като възстановяване на тротуари, мисля, че ще ги връщаме да работят. Възстановяването на тротуарите е безобразно, над 100 летов, особено в този участък, така че там със сигурност те ще трябва да се връщат и да преправят наново. Дано не им се налага да работят на 24-часови смени, както прогнозирам, че ще стане в последните дни, когато им свършва вече проекта. Предупреждавам ги от сега, отново, въпреки че съм се чувал с ръководителя на проекта, с управителя на ВиК и съм ги предупредил за тези неща. Надявам се, че няма да чакат последните няколко дена. Остават на Христина Морфова от ливния канал, който трябва да го довършат в момента, да си асфалтират там, където не са асфалтирали, и най-вече много-много тротуари, бордюри за възстановяване. Няма прозрачност, нали, за да вие медиите да може да разберете до кога са тези договори. Аз няколко пъти ги питах до кога е срока, защо се удължава, какви са мотивите и така нататък. Последно разбрах, че са удължили срока до 30 ноември за във връзка с археологията, която са намерили. Но той 30 ноември е след буквално 15 дни. Така че хубаво е ВиК, нали, да могат да отговорят на тези ваши въпроси. Но аз казвам от страна на общината, че ние акт 15 няма да подпишем, докато всички дейности не бъдат завършени успешно.